20 октомври 2018 година. Третия ни ден на остров Иския. Тръгваме да обиколим острова. Вече сме от другата страна на острова. Сан Анджело Бич. Тук също има много хотели, пристанище, яхти, лодки, да, шезлонги. Пътувахме доста, за да дойдем до тук. Плащат се, едни автобуси имат от порта на Иския тръгват. Едните са по часовниковата стрелка, другия е обратно на часовниковата стрелка. Посъветваха ни така да обиколим острова и така разбрахме, че има още малки комуни и малки градчета. Обиколихме целия остров с автобус, около час и 40 минути. Това са много малки градчета. Свършва едното, почва другото. Свършва едното, почва другото. Всяко има различно име, но ние като се возихме, все едно просто не свършва в пълната обиколка. И така, сега отново сме в централната част на Иския и правим лека разходка. Събота е, всички почиват. Искаме да си купим нещо от един магазин. Няма от 1 до 4:30. Всичко е затворено. Работят само 2 заведения за сладки. Ето го едно тук отзад. След разходката и с острова, отново сме на пристанището, за да отпътуваме за Неапол. Нещо е невероятно бързо, направо лети. Гледахме от червената точка Иския. Сега сме на синята точка и се движим към Неапол. И ето ни отново в Неапол. Вече сме в метрото в Неапол. Когато си купил много хубави спагети, долче и габана от остров Иския, носиш ги тук, носиш ги тук, багажа тук, торба ето тук. Въобще съм направо невероятен мистер Попай. Това е стаята ни. А това е апартамента, където ще нощуваме. Изглежда много приятно. Това е кухнята. Това е много интересно парно печка. Честно признавам си, за първи път виждам такова. И това е гледката от терасата на нашия апартамент. В разходката си из Неапол влизам в магазин за балони и парти аксесуари. Да, ето ни тук, сега в фризьорски салон на нашите приятели. Рос, Анелия. Ето така, на една страхотна тераса ще завърши нашата вечер в Неапол. А това е нашата гледка. Насреща е морето, а над нас Чангара джунгла ла фила ла ла, едно италианско семейство. На здраве и на вас! Салюти! Може би има мач! Е там горе! Много е забавно!